Здравейте! Днес ще ви представим трите най-добри футболисти. В трето място на класацията е Неймар. Бразилският футболист е известен със своята уникална техника и бързина на терена. На второ място е Лионел Меси. Аржентинецът се отличава с несравнимата си точност при изпълнението на свободни удари и непредсказуема игра. Но на първо място в нашата класация е Кристиано Роналдо. Португалецът е определен като най-добрият футболист в света благодарение на своята усърдна работа и талант. Всеки от тези футболисти е уникален по свой начин. Те имат различни стили и таланти, които ги правят незаменими на футболното поле. Но въпреки разликите в техните стилове на игра, всички те имат нещо общо. Те поддържат високо ниво на професионализъм и посветеност на своите кариери. Накрая, трите най-добри футболисти са пример за всички млади играчи, които се стремят към успеха. Те показват, че усърдието и талантът могат да доведат до върха.